Здравейте, приятели! Аз съм Петкова. вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес отново съм тук с Никола Кереков, където ще обсъдим интересни новини от света на науката. Ах, колко не очаквам, Никола. Представяш нали? някой да обсъдим нещо друго. Да, и економиката. Айде, някой път да шокираме нашите <laughs> да слушатели ми да покажем, пък че и за други теми мога да си говорим. Е, нали, няма, в крайна сметка. Не е парадоксално развитие личности. Така, да, парадоксът е, че много хора, които слушат този подкаст, и имат нещастието да ме познават и наживо изхождат с някакви очаквания, че аз всъщност разбирам от наука Никола, пък аз всъщност разбирам от други неща. Малко повече. Доста умело се прикриваш, прикриваш <laughs> и правиш на лойк. В смисъл това е твоята роля в подкаста, разбира се. Така че имайте предвид, че да, Петко да, да, симулира то... винаги. Не, но то, аз, а, ролята ми според мен аз я обитавам съвсем естествено. Бидейки по-скоро. По не ти коста много усилие. Не, не ми коста много усилия. <laughs> Никола, аз наистина чувствам се точно на място, Никола. Ти си, ти си ученият. Тук учен, който носи огромна отговорност. Никога наскоро не са ти критикували за грешки. Ме? А, често се случва. Случва ли се? И слава Богу, виж колко хубави да, хора ни слушат проблем. и внимават. Точно така. Приемаме и добра и лоша обратна връзка. Еми да, все което... пак това е естеството на науката, нали? Разб... Да, Разб... да, приемаме Разбери нещата се. благородно. Така е. А, да. да. Ами, добре, Никола, сега от високата си позиция от този постамент. Аз винаги си задавам въпроса, Никола, и някои хора са ме питали, Би, ти, що не си учител, що не си сложил този тежък хомот? Аз ли? Да, а, в името на, на на всички нас и най-вече на нашите деца. Ми, не знам. Според мен не, не ставам за учител, въпреки mm -hmm. че съм преподавал някакви неща, докато работих в лабораторията, mm -hmm. обучавайки новите кадри там, даже определени неща само аз ги преподавах, нали? Mm -hmm. а, че едно от нещата, които ме подлодява е когато трябва да правя едно, не... едно и също нещо няколко пъти. Е, аз не знам дали си способен на такова е, нещо. Ти винаги не мога да знам. прокараш една и също... едно и също нещо по няколко различни начина, Никола, но... Примерно като ни е сега, ако остане нещо и гръмне техниката и не ни се запише подкаста, ще ми е ужасно трудно да го възпроизведа отново, ако вече сме го записали и поради нещо се случи. Да. Случвало се, нали, знаеш. Да, да. Даже си позволихме веднъж да пуснем подкаст с ужасен звук. Само за да. Поради твоята е неспособност. това. Да Д... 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 това е едното. Другото го направихме заради вас, хора, за да видите какво е като, като не е хубав звука. Нали? Да видите какво ни коства. Да, <ръква> да. <ръква> За да не знам, да правете разликата. Помисли си, Никола. Все още си млад и такива като тебе са дефицит. Е, да петко, кажа. мислиш егоистично от гледна точка на своите деца. Разбира се, Никола, да. Аз мота немакар частна отчита. Мота купе три пъти с всички дарения е, от Патреона, ще купа, Никола, ще които ще продам, да. да които, които влизат. Благодарности на всички наши Патрони, между другото. Да. А, напомнянка patreon.com на черта Рацио БГ е начина по който да правите този подкаст и цялата ни организация всъщност е възможна. Дава ви достъп до Discord сервер, в който може да питате Никола много интересни неща и да получите още по-интересни отговори. Хубаво! Никола, звезди. Никола, започваме с звезди. Надявам се, че това не е. Което не е съм аз. Към... Не да. съм аз звезда, нали? Крайна сметка. Даже ти си по-голямата звезда. От <съпълзвър> не? съм убеден, че точно така, особено в тази аудитория, в която се намираме в момента, а, ти си истинската звезда. Никола, аз Аз съм се... бялото джудже в тази работа. аз, да, се, радвам, а... че до тук смисъл една съществена част от хората. Тази част вече се е превъртяли. Точно така. айде, да. Почваме с космос. Почваме с космос, да. Върнете се, цъкнете на таймстайпа. Стайм... Стампа, ето, почваме с звезди, Никола. Почнахме. Да, почваме от звезди, ама вие сте слушали за всякакви звезди. Днес ще си говорим за едни малко по-специални, по-странни звезди. А сега, като, както е и живота на планетата ни, така и във вселената нещата се развиват по доста стереотипиран начин. Иначе казано, всяко нещо рано или късно има своя край. Петко. Бива направлявано от законите на физиката, от то това, Физика, го прави точно предвидимо. Така. Ние биологията винаги сме свикнали да я възприеме като нещо фундаментално различно, но всъщност, просто ако смениш мащабите, е нещо доста сходно. Mm -hmm. И всъщност, както при живота, това с идването на края е валидно и за планетите, и като цяло, дори за космоса. Говорим за смъртта. Говорим за смъртта. Това. И смъртта, в крайна сметка, върхлетява рано или късно дори и звездите в небето, като те също умират, когато изчерпят своето гориво, своят житейски е, енергиен резерв, mm -hmm. ако можем така да го наречем. А тъ, когато това се случи, както знаеш, звездата като структура, това, което я поддържа стабилна, е. Тънкият баланс между два основни процеса, единият е гравитацията, тъй като звездите са огромни обекти, които съдържат огромно количество материя. Какво количество материя от Слънчевата система съдържа, например, Слънцето? 95% хвърлям... 99.5% Нещо от този сорт. Да, трябваше да предположа. А нещо подобно е, мисля, 90... 5 или 97% от материята, която остава, пък се съдържа в Юпитер. <сък> <сък> за да добиеш да. да представа. Нали? Билиги толкова огромни обекти, и съответно тази огромно, това огромно количество материя иска да се смачка, нали? гравитацията иска да смачка звездата, а пък термоядрения синтез, този uh, основен процес, който протича в ядрата на звездите, обратното, иска да ги взриви. И тези два, две сили, едната, която действа навън, другата, която действа навътре, се балансират така, че звездите да са стабилни обекти в продължение на стотици милиони, милиарди години. Сега, когато обаче рано или късно това се случи, те изчерпват своето гориво, а, гравитацията надделява. Тоест горивото, когато се изчерпва, горивото се използва за термоядрения синтез. Съответно, в този момент той спада като сила и гравитацията надделява, измачква звездата, получава се една характерна имплозия, така да се каже обратното на експлозия. Събиране навътре, оплътняване на звездата. Това е рязко и бързо ли става? Ами, рязко и бързо, според зависи от размера на звездата. Звезди, в, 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 с размера на нашето Слънце, средни, по размер, или по-скоро малки звезди, в края на живота си оставят труп под формата на бяло джудже. Mm -hmm. Това са много плътни, сравнително студени обекти, които остават след тях. А докато, например, по-големите звезди остават други видове трупове, като например неутронните звезди и черните дробки са труповете, които остават от най-големите звезди в края на техния живот. При тях то, имаш толкова много количество материя, че при това сплескване, при тази имплозия, а, буквално а, се вдъбва пространство, времето, така че да се получи черна дупка. Не знам дали можеш да си го представиш като мащаб. Оставаме това на страна, обаче. Сега на Слънцето му остава, горе-долу толкова. То сега е в средата на живота си, в кризата на средната възраст. Не <сък> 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 затова прави глупости. Затова прави глупости сега от време на време. А, та му остават, според съвременните ни разбирания за живота на звездите, около 4, между 4 и 5 милиарда години живот. В края на живота си, в последният, последните 2 милиарда години, то ще се раздуе. До червен гигант, който ще погълне дори планетата Земя. В смисъл всички други планети, Меркурий и Венера, ще бъдат погълнати и в крайна сметка и Земята ще бъде погълната. Но това ще трае сравнително кратко време, като в един момент, когато се изчерпа енергията в неговото ядро, тези външни слоеве ще се разделят от вътрешността на звездата, съответно външните слоеве ще се раздухат в различни посоки далеч из Слънчевата система, а, остатъкът ще се уплътни и ще образува въпросното бяло джудже, а гледано отдалече нашата Слънчева система ще стане доста по-красива отколкото е сега и ще придобие формата на така наречената планетарна мъглявина. Сега има нещо, което се нарича... Това повдига толкова много екзистенциални въпроси. Не. Д -д -д Скандално е. Да знаеш, че краят всъщност е, е абсолютно... И да, не, той е красив. По-скоро, фактът, че е неизбежен, да. е смущаващ. Шо, а, шо? Шо? А, това ще го запази за мене си... Да, си, всъщност, си ако трябва да сме честни, еволюцията разполага с сравнително още малко години. По-малко от 1 милиард години планетата ни ще бъде обитаема. Впоследствие, с раздуването на а, Сънце... Аз значи осълненце... нямаме 4,5 милиарда, ние, имаме 1 милиард. Ние не. Ще почнат да се топят планините, ще стане гадно. Около 1 милиард години готин животни. животния Ще се топят планините, Никола? Да. И с течна скала ще се лее навсякъде. Еми, ще се изравнят вече. Няма да има високи и ниски планини. Всичко ще стане малко по-карамески. Ня да няма да караме ски със сигурност. М -м. А, така, а, има нещо, което се нарича диаграма на Хербшрунг-Ръсел, която описва живота и смъртта на звездите с различна маса, най-разнообразните видове звезди, като това, което знаем от а, тази графика, е, че съответно малките звезди живеят по-дълго, Големите звезди живеят много кратко, като разликата е огромна. Както споменахме, нашето Слънце може би ще живее между 8 и 10 милиарда години, докато някои от най-големите звезди живеят само няколко до няколко десетки милиона. Тоест, разликата може да е хм. хиляда пъти. Във... По-малките живеят по-дълго. Ами да, има логика. По-големите. Като живеят на мига, нали, живеят скандално, Според постигат огромни да. температури и разбира се, се, изчерпват много бързо, изчерпват да. своят житейски запас. А, съответно, това нещо се определя по-известно в астрономията, като главна последователност, чувал си го. Много често се говори за това, която точно това описва зависимостта между размера, цвета на звездата и съответно различните етапи от нейния живот, как започва, как продължава и как завършва. Изумително е, че всичко това го знаем. Да, да, наистина. И аз така смятам. Нали? Аз продължавам да смятам, че дори да има извънземни цивилизации в космоса, много е възможно те да пътуват из космоса и още да не го знаят. Това. В смисъл може да се окаже, че ние сме всъщност една доста умна цивилизация, която обаче, обаче технологично още не сме набаксали. А сега, нови е, данни обаче сочат, че някои звезди, най-вече тези в сърцето на нашата галактика, противоречат на тези модели и просто отказват да умрат петко. Звезди зомбита. Или по-скоро звезди Дракула. Защото те са готини, жизнени и просто не искат да умрат. Те са безсмъртни. Ама това е много силно твърдение, Нико. В смисъл това чупи един от фундаменталните закони на физиката аналитика. Е Със сигурност не е само един. Да, няколко са. А, тъ, според теоретични физици, които са разглеждали специално и изследвали тези звезди, това според тях се дължи на тяхната диета. Може би тези звезди са някак по-еко, по-здравословни. Приемат от готината храна, не ядат по С различен метаболизъм са също. Да. А, така. И според тях те може би се хранят не с какво да е, а с тъмна материя. Това им е горивото. Да. Каквото и да е това ние всъщност не знаем почти нищо за тъмната материя, обаче теоретичните ни учени вече, теоретичните ни физици вече смятат, че могат да разработват модели. Има звезди, които се хранят с да. тъмна материя. И, която е... И тя най-вероятно им дава това безсмъртие. Сега, първо няколко думи за тези. Сега в, за тези звезди. В галактическия център, където нека си припомним, има една супер масивна, гигантска черна дупка, която се нарича как... Ммм, mm, забравих. Окото на нещо. Стрелец. А, а да. стрелец. Okay. Sagittarius Стар се нарича. Аз нещо окото на Саурон. Както и да е. Да. <съща> в галактическия център условията, които се наблюдават там, са много различни от това, което сме свикнали да наблюдаваме около нас. И те са а, всъщност. Много неподходящи са за звездообразуване условията в центъра на галактиката ни. Там много рядко се образуват звезди. Няма материя, всичко бива по гълното. Обаче тъкмо там, на около 3 светлинни години от центъра на галактиката, се срещат така наречените S-кластърни звезди, или по-известни като S-звезди. Тези S-звезди изглеждат много по-млади от очакваното, ако предположим, че те са се образували... Далеч от там, и в последствие са мигрирали в този район. И това е доста странно. И не просто, че са по-млади, ами като цяло в този район имам съмнително малко стари звезди. Въпреки че има доста големи звезди, които остаряват по-бързо. Mm -hmm. Доста странно някакси. Mm -hmm. абе, изглежда се едно звездите там не стареят. Нещо интересно. И сега учените смятат, че това може да се обясни само ако тези звезди всъщност в течение на живота си там, в тази враждебна установка около супермасивната гигантска дупка, събират голямо количество тъмна материя, която да им служи за ново гориво. Гълтат я. И я натрупват съответно. Симулациите на тези учени показват, че звездите по принцип могат да оцеляват изцяло на тъмна материя. Каква чакай бе, ама, чакай се, да, сме, как всичко това се вади като извод при положение, че ние не знаем за какво говорим? Абе теоретични физиция, Петко, какво да ти кажем? <laughs> В смисъл, това В смисъл ми... те понеже не знаят как а, се случва съм сигурен, това че... и единственото нещо, което е налично е тъмна материя, да, логиката да, е, че те абсолютно. се хранят с нея. казваш не? като да. не знаеш как е, казваш тъмна материя, дотът да. я стават магии и така нататък. Ами, а, всъщност... Аз съм сигурен, че ако ги викнеш, тях в студиото няма да могат да го обяснат като хората, но нека да им разкажем все пак каква им е теорията. Значи, а, според тях, идеята за, за, това нещо е. Причина за това е, че в центъра на Млечния път, както и според тях в доста други спираловидни галактики, има изключително големи количества от тази тъмна материя и тя може би ги прави безсмъртни. Така. Като тази теория може да обясни до голяма степен а, защо имаме липса на стари звезди в този район? Mm. А, никой не знае какво е точно тъмната материя, но това, което знаем, например, е, че над 85% от материята в Вселената е това. Едва под 15% от материята е такава, каквато я знаем около нас на конвенционалната материя. Другата е малко по-различна. Знаем за нея, че тя не взаимодейства с обикновената материя, което я прави доста трудно за изследване. И по-трудно, и по-лошото е, че не взаимодейства очевидно и с светлината, което я прави невидима, откъдето идва името и тъмна материя. Окей, okay, и значи тя не взаимодейства с материята, каквато я познаваме, не взаимодейства с светлината, но пък звездите се хранят с нея. И я има. Смисъл е, ако, има. Да. Нали, Някой ще каже, ако не взаимодействаме. И като казваме казвам, материя имаме преди нещо веществено, не, нещо, което има маса. Да, бе, етко. ние да, в смисъл... знаем за нейното съществуване и нейното разпределение в самата галактика, по-скоро индиректно. Основно поради факта, че те могат да взаимодействат с гравитацията. Починяват се на законите на гравитацията. Те имат имаш тъмната материя. Тъмната да. материя, да. да. Имат някаква маса и съответно а... чрез нея могат да влияят на материята и на светлината. Mm -hmm. Mm -hmm. Когато имат... Те влияят на гравитацията и гравитацията съответно да, те... влияе на небесните най обекти. Най-вероятно и... имат маса mm -hmm. и създават гравитация. Да. да, значи учените наблюдават някакви флуктуации в гравитацията, mm -hmm. наблюдавайки и по... другите небесни материи. И по тях ние можем да преценим как. И къде е по-концентрирана тъмната материя по това къде ни липсва някаква маса, която не виждаме, и нея директно я разпределяме към въпросната тъмна материя. Сега, ние, обаче, това, което не знаем е, нали, знаем, че не взаимодейства с материята, тъмната материя, но не знаем дали взаимодейства сама с себе си. И сега. Какво тези... за Бога означава това? Овта... Обикновената Та, материя шур... Петко знаеш, че има материя и антиматерия. Така. Електрон и позитрон, да. когато се срещнат, те се анихилират, при което се отделя огромно количество енергия. Да. Сега, тези учени конкретно, тези въпросни теоретични физици, за които говорим в момента, а, смятат, че всяка частица тъмна материя може да е античастица на самата себе си. За... Стой, дръж се! <съща> Няма да стане по-просто. Обаче. А, според тях ние не виждаме ефектите от въпросната анихилация, защото при нас тя е много нарядко, при нас почти няма. В крайните ръкави на млечния път където се разполага. А, нашата, а, нашата Слънчева система а, няма толкова много тъмна материя. И затова според тях ние не виждаме тези ефекти. Но анихилация може би се случва там, където има по-голямо количество тъмна материя, и особено на местата, където тъмната материя се наблъсква на малко пространство, например, в ядрата на звездите. И сега, какво се случва според тях? Обикновените звезди използват, както знаеш, за гориво, водород и хели? Mm -hmm. Когато. Свърши водорода и Хелия, звездите започват да умират. Сега, тъмната материя, обаче, според тях, може да се събира непрекъснато от звездите, които я събират, движики се а, по своята траектория спрямо а, останалите обекти в галактиката. Те постепенно може да събират. Такава тъмна материя, с което те на практика може да си осигурят една безсмъртност, защото според тях тази тъмна материя в ядрата им при анихилирането си отделя достатъчно количество енергия, за, за да компенсира и да създава... Великолепна теория. Да, абсурдна е на по своята същност. Това обяснява сега... да е концепция двигатели на антиматерия, например. Да, да. да а това биха били едни звезди. На да. тъмна материя. Сега, може ли Слънцето да стане безсмъртно? е логичният въпрос. Всички искаме да е безсмъртно, защото. Както вече и нашите слушатели забелязаха, когато започнем да говорим за смъртта на Слънцето, на всички им става кисело. И на теб ти става неприятно, mm -hmm. нали? Не искаме, обичаме си я тази, с готина, е, така жълтеникава, много приятна. Не а гледайте без очила, никога. А, и особено с бинокъл или телескоп. Но, тогава няма да я хрест. Но всъщност се оказва, че нашето Слънце не може да е безсмъртно петко. Причина за това е, че ние, както казахме по-рано, живеем в крайните ръкави на галактиката и тук просто няма толкова тъмна материя, че да може нашето Слънце да се нахрани до толкова, че да стане безсмъртно и да почне да се захранва с въпросната тъмна материя. Каква е разликата в гъстотата на тъмната материя? Според тези учени, милиарди пъти. Hmm. милиарди пъти по-голяма е гъстотата на тъмната материя в сърцевината в близост до центъра на галактиката. Wow. А, иначе, това е доста интересна теория, силно противоречива, както вероятно ти направи впечатление през цялото време, докато говорихме за нея, която може обаче доста да ни помогне да разберем повече за това какво всъщност е тъмната материя и как се получават така че в центъра на галактиката има вечно млади звезди и, изобщо, как звездите и другите тела взаимодействат с тъмната материя. Разбира се, учените и сами си казват, те също не си вярват съвсем петко, и те твърдят, че имат нужда от доста по-точни наблюдения и данни, за да разберат как най-вътрешните звезди в галактиката ни продължават да живеят толкова дълго и защо изглежда сякаш са безсмъртни и, съответно, да тези наблюдения според тях могат да ни помогнат да изградим една друга система за жизнения път на звездите, която те наричат тъмна последователност, т.е. такива звезди, които живеят изцяло на тъмна материя, които са обърнали в тъмната страна на силата и са станали дракула на звездите. А, добре, само едно уточнение. Тези а те, тези звезди, очевидно, те са фундаментално различни, защото просто функционират mm -hmm. по различен начин, но. А... Значи там, там водорода и хелия не играят. Приключили са. Няма ги. Слушай, Те отделят ли топлина? Отделят топлина. Също и светлина. видимо. Yeah. А защо отделят светлина? Да, защо? Ох, толкова много въпроси. В смисъл, не, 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 не. Добре. Много интересно. Добре. В смисъл, тук, тук наистина ме провокира. Не, не интересна. Вече. е интересно. е супер интересна. Аз също не я разбирам напълно. Сигурен съм, че и хората, които са изградили, не я разбират напълно. Но би било страшно интересно, ако се окаже, че сме, че сме се натъкнали на нещо, което фундаментално щупва нашите представи за, за астрофизика до момента. Със сигурност, да. Не, със сигурност има проблем с тия звезди. Защо са млади? Каква е причината? Те първо трябва да ви повече теории по темата. Еми, ще я кажа ще следим. Какво ще следиш, брат? Ще сме <laughs> тук за още няколко. Колко бяха бе? 2 милиарда и половина секунди, май беше един стандартен човешки живот, нещо 70. О, аз не съм, не съм, не съм запомнил тази стойност. да, интерър. имаше, имаше го някъде, нали, че там 70 си, години там, много, слом... от нашите, много, от нашите слушатели как почват да бурят? Но... да, скандално, скандално и... малко е на фона на това, какво случва там горе. Добре, <къх> връщаме се тук долу, Нико. Ти си влизал в клетката на слоновете, предполагам. Не, не съм, ама... Не си ли влизал? Много е неприятно. Еми, само като ги доближиш, като са затворени... Да, да, не, не, не е много хубаво и много ми е тъжно, че не съм виждал слонове на свобода, честно казвам, никога. Mm. Се... Най-близкото до виждане на слонове на свобода ми беше в е, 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 Екопарка в Валенсия, което е нова... нова ново разбиране за това как трябва да организиран един зоопарк. И там имаха огромно ограждение, където всичко е направено да изглежда наистина като саваната. Доста е беше яко. И да, да се движиха на голямо стадо от поне 9 животни. Беше много яко. Да, но това, което на мен дълбоко ми направи впечатление, като бях дете, и като видях първия си слон. Бяхме така доста, доста близо един до друг. И с, буквално се, нали, аз го гледам, и той ме погледна в един момент. И сега знам колко захароса, но звучи цялото нещо и дори клиширано, а, но беше факт, че си се погледнахме и тогава разпознах. Да, живото същество от среща, нали? Нека mm. да, да погледне чайка, нали? Се тая. <същ> нали? Това същество. чеш някак разбиране. Да, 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 да. Смисъл умно и. Абе, не знам. Аз тогава не знам дали съм го възприемал като същество, което страда най-вероятно, защото съм бил а... изумен и залят за всякакви други типове емоции като дете, но днес ми е само единствено тъжно. Да ги, да ги виждам, но а, да, това, което със сигурност вече знаем за тях е, че са те са доста по Умни, отколкото си мислим, нали? Така, Освен това, са и много социални. Да. И так, тази новина, за която ти сега ще разкажеш, аз всъщност успях също независимо от теб да, да я, да я прочета, така че ми е много интересно да, да видя какво да, ще да, кажеш. Да, да. Всъщност, животните в рамките на слонското стадо а, са много добре организирани. Всяко животно има определена роля. А, те се пазят едни други, помагат си при отглеждането на малките. Uh, имат главатар, който е uh, женска, обикновено е най-възрастната женска, която има най-много опит uh, и главатар им се нарича Матриарх като освен това те и доста поради тази взаимна зависимост едни от други, доста страдат от загубата на индивиди в стадото, чували сте за слонски погребения и така нататък. Много сме говорили и в подкаста за тези неща, но наскоро учените установиха нещо изключително необичайно и неочаквано и това е, че слоновете вероятно са първите непримати, които <към> използват петко имена, за да означават отделните индивиди. <към> Това е супер интересно, всъщност, за да постигнат това откритие, учените са записали звуците, които издават животните в две различни стада, а, африкански слонове, в два национални парка в Кения, между 1986 и 2022 година, анализирали са всички тези звуци, които и в момента вероятно нашите слушатели чуват, характерните тромпетовидни звуци на слоновете и са идентифицирали всъщност с помощта на машинни алгоритми, 469 различни вокализации, които най-вероятно са различни думи или фонеми. Аз познавам хора с победен речник. Като... Да, нали? нали? Да, да. Всъщност, какви звуци издават слоновете, както чуваме всички тези характерни тромпетовидни звуци с много ниска честота, които понякога обаче а, минават дори към ръмжене което е с още по-ниска частота, която понякога минава прагът на чуваемост на човешкото ухо хм. и са доста под прага на човешкия слух. А, Жоро, мога да ги спрещи слонове, за да се чуваме помежду си. Сега, учените са показали, че а, слоновете използват специфичен повик за означаване на определен член от стадото, което е много интересно и освен това, са показали, че слоновете разпознават и реагират на този звук, който е насочен към тях, игнорирайки подобни звуци, които не са насочени обаче към тях, а към други слонове. Много е интересно. А, оказва се, че слоновете разпознават, кога някой им говори на тях. Точно Конкрет... този конкретен звук, който служи като нещо, като своеобразно тяхно име. Сега, звуците, които учените са идентифицирали като имена, а, не са се използвали винаги от слоновете непрекъснато, ами най-често при комуникация на голямо разстояние, особено когато възрастните се обръщат към младите слонове. Хм. Сега, излично е да показваме директни аналогии с... А... С, с човешкото поведение и факта, например, ми, любимият ми виц, че Иванчо едва когато станал на 7 години, разбрал, че всъщност името му не е Иван е не. Очевидно, че младите животни имат много по-често нужда да. А, не думай, да. да бъдат звикани. Звъз, звикани. и с възпитателен ефект, докато възрастните хора, които се познаваме, доста по-рядко. Се... се разбираме. Да. да. директно започваме да си говорим, рядко се обръщаме към mm -hmm. едни към други с имена, освен когато някъде надалече трябва да викнеш някой. Така че, ето тук още една директна аналогия. Нещо повече, обаче, учените, след като са записали тези звуци, са пуснали запис с името на определени слонове. Запис, който е направен на този повик от техен близък mm -hmm. слон. И се оказва, че животните реагират много енергично и с видимо повишено внимание на тези звуци. Съответно, а, същия слон реагирал много по-малко и с много по-нисък ентусиазъм, когато им пускали запис с името на друг слон. Така че те директно разпознават това нещо. А, при други животни, например, като папагали и дълфини е установено нещо подобно, но при тях вместо имена а, използват друг подход, там... Другите животни просто имитират характерния звуков тембър на реципиента, към когото искат да hmm. се обърнат. Почват да го имитират и той разбира, че става Говорят дума... с неговата нота. Да да, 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 да. Това е много силен признак, че слоновете проявяват, имат нещо като личност и дори проявяват абстрактно мислене при изглавянето на определени инструкции с тези звукови сигнали, които си подават животните помежду си. Та кой знае. А какво се крие за това? Може би пък един ден ще се научим да разбираме точно, какво казват, от какво имат нужда, а защо не, и да се научим да комуникираме с тях. Би било страхотно. Ти представяш ли си? Да, бе, ще бъде много готино. Си говориме с слон. Представям си, че ще е доста обикновен разговор. Е, лада, ядеш, Нела... пилице вода. Такива неща, такива неща. Дай пари, че... дай пари. Макар, че те немалко бозайници всъщност реагират на човешки езици и се научават. Е, По-скоро научават но... се, се да се пазят от човешката реч. Така да е, да. А да, домашните но... ни животни се научават на команди, да, разбира се, но да, те това да, го да. правят основно, за да ни угодят на нас. Е, да разбира се. Да, да. Да, Във всеки случай, дали човешки е естерантото, е сред поне от домашнените видове. За mm -hmm. нали, mm -hmm. сега. Оф, много интересни слоновете. Но да, в смисъл това като го казваш, няма начин някое така високо интелигентно животно, което живее социално, да няма обособени индивиди в в да в стадо или за особено нещо. когато членовете имат различни роли. Точно така, и различна иерархия <сък> и, и така <сък> нататък, съвсем логично е даже да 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 счетем, да че в повечето такива социални социални видове имена биха съществували, въпросът е <сък> да ги идентифицираме наистина и да видиме а, така ли е наистина? Ми хубаво. Да, тук риска малко да антропоморфизираме Никола. Много както трябва се да казва. внимаваме. Да, да при изучаването на животните това е доста характерно. То не е толкова характерно. Тук дори в този стараят, разговор от... двамата с теб доста често си го позволяваме, се, но да, да, не бива. Да. Да, да. Но нищо по-естествено. Това, нали, в крайна сметка, това е инструмент по някакъв начин ние да, а, как да, кажем, да, се, да се приближим малко до тях, да ни станат малко по-симпатични. Дали, примерно слоновете, първото ти е първото сблъсък с на повечето деца по, по колко, различни грешни начина имаме да образуваме множественото число на слон? слонове. слонове. Слонове, слонове, слоньове, слони. Слони. <сък> Това съм сигурен, че не е нещо. <сък> Добре, не. Слони, да. Абе, не знам, да, аз първият слон, който си спомням, беше Дъмбо, Никола. Ти помниш <постави> ли слон, Дъмбо? Ле Летящия слон. Да, не случайно се сетих и за него, не само заради новината за слоновете, ами и за следващата новина, Никола. <постави> за един друг. Видимо, до сега не знам защо не знаех, че Аджаба <постави> хипопотамите летят, Никола. Сега всякакви неща съм чувал в този подкаст, ама хипопотамите летят. Добре, ами... Хипопотамите не летят, Никола. Сисъл, нека да приключим темата и да минем на другата новина. са едни от най-големите съвременни сухоземни животни, като достигат до над 2 тона. И сега, може ли да лети наистина? В смисъл, ти откровенно твърдиш, бъскайки по масата с обувка, че не летят хипопотамите, нали така, Петко. Сега, иска се доста сериозно креативно мислене и излишно да кажем дори известна ексцентричност и откаченост, за да се замислиш дали е толкова корпулентно същество, подобно на някои политици в, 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 в нашата политическа нереалност, а, дали това животно може да се носи във въздуха. Е да, обаче, его, че се намират и такива хора, да става дума за учени от Кралския ветеринарен колеж в. в Хертфорд Шайнер, Хертфорд Шайер, които са изгледали, Петко забележи, часове кадри с тичащи хипопотами и според тях. И накрая са фанали някой, който е полетял. Набрал е скорост. Точно така. <сък> доказват, че при пикова скорост наистина могат да летят хипоптамите. Сега, всичко разбира се се определя от дефиницията за летене. В случая, това, което имат предвид авторите на статията, е, че като дефиниция е, че летенето е момента, в който и четирите лапи на животното са отделени в във въздуха в един и същи конкретен момент. Това ли наличаме летене? Еми, Никола Аскът скоча летя е ли? <laughs> по <Попу> същество <laughs> значи летиш, да. Да, всъщност летя, да. а, Според анализа на учените, това се случва в 15% от времето при максимална скорост на хипопотама. Уу. Който а, между другото може да се движи с изумително висока скорост, над 40 км в час може да вдигне, като обикновено това се случва при преследване на друг конкурентен хипопоток. Хипопотук и шоми има е хипотам. Там, що да няма и е хипопотук. <съпи> 40 км в час е малко по-бавно от Юсейн Болт, между другото. <съпи> Направо е чудовище. Да. Това а, а, та... по-бавно, даже май е може по и да е повече, не знам. Да. Но съответно това обикновено прибягват към него мъжките разярени хипотами, докато защитават своят харем. Съответно, женските пък не тичат толкова много, те го карат по-полека, нали? като някои популярни летни песни. Но трябва да Обележим факта, че колкото е абсурдно да изглежда това научно изследване, доста трудно се работи с тези животни, нека бъдем честни, да им отдадем заслуженото на учените, тъй като те са ужасно опасни същества, едни от най-опасните животни в Африка, като освен това те са активни предимно нощем и прекарват повечето от времето си на спа. Потопени изцяло в а, калната и осрана вода, която самите те са си а, причинили. Даже има случаи, в които а, хипоптами, които дълго живеят в а, един водоем, ако, ако има дълго време Жега, и суша на съответното място, хипоптамите могат да почнат да умират от факта, че сами са си замърсили водата до такава степен, а и тя се е изпарила, нали? че вече почват да мрат. Има и такива ситуации. а, а какво те, са направили? Това правили ги глупави? В смисъл, какво е това? Как така? Еми, май не са. Съ... Не, може и да не са на Трябва да съм честен. Не, не, винаги съм се съмнявал да, за, за тях е конкретно но, но как се прави подобно изследване Петко, как събираш тези стотици часове записи на животния, ами разбира се в науката това се прави като се използва използва, Акцентът е върху използва, експлуатира и така нататък. Детски труд, иначе разбира и студентски такъв. Та накарали са студент да отиде в отворен зоопарк в Великобритания, в който животните живеят на сравнително отворено пространство, както беше този, за който ти mm -hmm. разказах в Валенсия, където могат да си тичат и съответно студента е можел да заснеме часове кадри на придвижването им. Допълнителни кадри са били събрани от клипчета в YouTube и след това цялата тази а, огромна база от данни бива анализирана на ръка. Не знам защо не се използва седят, някакъв огледам седят и гледат забележи кадър по кадър на забавен. А така е така си го представи на забавен кадър да гледаш а, хипопотама и а, единият от учените който е извършил този анализ. Го описва като едно от най-мъчително скучните неща, които се е наложил да направи през <laughs> думай, живота си, но бил възнаграден, защото наистина това откритие е, е, не се е знаело подобно нещо за хипотама. Ма хокерът си, това е това е много яко интересно, ама боже мили. Да. Но другите големи земни животни, петко, например слона, за който говорихме вече, а, има само една подходка като единството, което се променя е бързината. Има само един начин на придвижване да. слона. А ако се движи бързо и тича, той просто го прави по-бързо. Но сурогът, който е друго голямо животно, има няколко режима на ходене. А, има нормален ход, какъвто има и слона, има тръс, има и галоп. Да. Галопът, при който нали, има едно такова препускане, където вече си имаш абсолютно въздушно време и летиш. А, хипопотамът е нещо средно между тези две животни, защото той изглежда се придвижва, според учените, основно на тръс. Какво беше тръс? От хората, които са имали сло, а, кон <сълзвълзвър> като домашен любимец, чудесно знаят какво е тръст, Това означава, че противоположните крака отпред и отзад се движат в синхрон. Когато стъпва напред, а, съответно хипопостама стъпва с а, преден ляв и заден десен. И се движи, че <сълзвър> <като? сълзвър> това е основният начин на придвижване и когато се движи много бързо, има едно такова въздушно време, където прекарва с всичките си. Купица. Така във въздуха няма купита, разбира се, хипопотама. А, оказва се, че и други, че пък други учени са установили, че хипопотамите пигмеи, които са по-малък вид хипопотам, доста рядък, могат да галопират. И това е дало на учените основания да оформят хипотеза и т.е. да кандидатстват за нов проект, по който да се опитат да установят дали пък бебетата на големите хипопотами могат също да галопират. И това ще е следващата им цел. Цяло. Нали, цялото това нещо, Петко, не ти ли отива към Анти Абсолютно. Аз ги, аз ги, усещам и ги надушвам. Случвало ми се няколко пъти, откакто правим този подкаст и следя новините, да ги надуша. Кога е? Човек, Чувак, е, е, това, ти, е, е наистина дефиницията на наука заради самата наука. Да, това да, е абсолютен абсурд. Каква е <laughs> Часове, ползата, каква е ползата да знаеш? Стотици човек Може би, часа, Обаче на маса, ли На маса можеш да си изкарваш парите за напитка във всеки бар, в който отиде той учен, като просто тропне на маста и каже ай на бас, да баща ми Всички са такива, не, ай на бас на две питиета. О, боже, били. И... О, чудесата Никола на природния свят не стихват просто. Какви <laughs> други чудеса Никола си ни подготвил? О, подготвил, съм... Сме ти... там. Давай. подготвил съм ти нещо изумително. Да вие, Сега, чувал ли си за термина колективна мимикрия? За мимикрия съм чувал колективна мимикрия ми е... Не е случайно не си чувал, Петко, и това е защото терминът е доста нов. Сега, един от най-лесните начини по принцип да се скриеш от неприятелите е да изчезнеш, когато той иска да те намери. И сега най-лесният начин от това е просто да се слееш с околната ти среда, нещо, което наричаме мимикрия или камуфлаж. Това е абсолютно синоним в биологията. Сега маскираният рак, а, маскираният паяк рак, с латинското наименование Томисус Гуанксикус е тропичен паяк рак. Паяк рак, така се нарича. Ще разбереш защо. Добре. Той е обитател на тропическите гори в Китай и конкретно по отношение на мимикрията той дига нивата с едно ниво нагоре. Сега, а... Сега тук виждаш а, той а, то е в, в центъра. Да, това, което виждаме, а, като букет от малки Опиши цветенца. какво виждаш? Това са цветенца всъщност. Това са си цветенца, да. И в центъра се вижда едно много мъничко, прилично на морско Раче наистина. Сега ще разбереш и за какво става дума. Учените от университета в Юнан са заснели как мъжки и женски екземпляр действат заедно за да се дигизират като цвете. Това е първият случай за такова кооперативно поведение в рамките на един вид сега, сега конкретно този паяк спада към рода на така наречените паяци раци които ти доста се изненада на тях а, те се наричат така защото предните им крака са закривени и са малко по-дълги от останалите а, подобни паяци с такива размери и малко приличат на щипки а, така те са обикновено. начина по който живеят тези животни е, че те са с цвета на обкръжаващата им среда, т.е. те по същество, чисто генетично са направени да мимикрират. Mm -hmm. а, а, дигизират се най-често като листа или венчелищата на цветове, което им дава от една страна защита от хищници, но им дава и предимство при лов, съответно от засада. Именно заради това всички а, представители на този, а, на този род не плетат пайжини, ами се маскират на съответното нещо mm -hmm. и чакат плячката им да се приближи и да се нахвърлят върху нея. До сега, гадни паяци. Конкретно маскираният пая крак има много ясно изразен полов диморфизъм, което означава, че представителите на двата пола изглеждат по фундаментално различен начин. Mm -hmm. Ако ги види не биолог, би помислил, че са буквално различни видове. Мъжкият е много по-малък от женската, което е типично за паяците по принцип, но пък е и много по-тъмен, има много по-тъмна окраска, докато, мъж... докато женските са едри и са такива белезникави на цвят. Сега учениците са се чудили много каква е стратегията за комуфаж на мъжките, защото на женските. Е сравнително лесно да я разбереш, те се маскират като венчелищата на някакви цветове. Mm -hmm. Но мъжките са черни и доста силно контрастират. И сега в горите край а, Юнан, учените са забелязали два паяка на растение с красиви, големи, кремави, месести цветове. Въпросното растение, което ти показахме сега, и те имат светли венчеличета по, фе... по периферията и тъмна сърцевина. Където са плодниците и тичинките. Така са устроени самите цветове. Сега, това, което виждаш на изображението и което биха видяли всички, които отворят а, линковете към този епизод, или пък тези, които ни гледат в YouTube, е, че а, всъщност единят от цветовете не е цвят, а са двата паяк. Като мъжкият паяк е застанал на коремчето. На идеално бялата женска, като заедно двата паяка в тази агломерация mm -hmm. много по-добре много по имитират формата на цвета, отколкото всеки от двата паяка по-отделно. Което е супер, супер интересно. А, разбира се, това работи само при наличие и на двата паяка първи пример за колективна мимикрия с участието на двата пола, на което се натъкват. А те не живеят по двойки, така, заедно да се, се движат или. Сега, това е другият въпрос. Този паяк не е толкова добре изследван и особено неговото поведение, така че учените не поставят 100% сигурност върху тази своя теория, макар наблюденията им да го потвърждават, но е възможно да има и други обяснения на случая. Се може, например, да е просто съвпадение двата паяка в този момент да са били заедно. А заедни. това е наблюдавано веднъж? За сега само веднъж. Ха. Или пък тъкмо да са се чифтосали двата паяк. Можем това е което да наблюдаваме. Така че те трябва да продължат наблюденията си над вида, както и на другите видове паяци и раци, за да се види дали при някой друг не се наблюдава нещо подобно. Та учените планират да потърсят дали, освен това, нали, дали наистина е пример за такава колективна мимикрия, да потърсят дали паяците и растението са коеволюирали. Защото това вече би бил истински признак, че нещото е продукт на многомилионна еволюция, Тоест дали цветовете на растението са коеволюирали ко с промяната на цветовете на паяка, това ще бъде много-много интересно, да видим как ще го направят почините. но да видим. Да. Аз междувременно време, но по някаква причина, защото го гледам колко е малко пайк, чето реших да гугъл на най-големия пайк на света и да само да го видя как изглежда. Терафоза блонди. А, така, виж как ги знаеш. Е. Е, ти си, не боже, мили. То е два пъти колкото ръката ми. Е, такова Да. Говоря долу със все размери. Като да, колкото изключите... да се единиш двете си длани, изключиш и... И са много силни изключително. Ти е виждал ли? Ти е държал ли си такова Не, но съм виждал. Даже yeah. можех и да си, да си взема да си гледам такъв, както знаеш, гледах da. тарантули доскоро. Да. Ти няма ли да си вземаш нова? Какво сте? Еми, ще го мислиме. След като старата ми... Приятелка почина. Още, още съм в траур. О, съжалявам много. Нищо. Нищо, Петко. Да, а, е, това е. Ами, аз мисля да се. преди да се насочиме към финалът на този mm -hmm. епизод, да направим нещо, което отдавна не сме правили. Yeah. И някои от нашите слушатели и зрители могат да се почувстват, че сме спрели да им обръщаме внимание. И това е нашият Review Corner или мястото, където обръщаме внимание на вашите коментари за, по повод на нашия подкаст. Каквито може да ни оставяте на всякакви източници, може да ни пишете във Facebook, може да ни пишете а, в а, сайта, може да ни пишете директно всяка от платформите, където слушате подкастите си, както и в YouTube, в коментарите. С едно единствено условие. Във всички коментари, трябва да се обръщате към Никола с господин Кереков, както е. Доктор. Доктор Кереков. както е направила Кереков. Марина Никола. Да. Много интересни разнообразни теми разисквате с господин Кереков. Продължавайте се така успех. Господин Кереков. Да, да, виждаш ли, oh. хората им харесва, бе. Да, да, добре Ето, спрещу. например, още един наш фен казва, леле, едва ви дочаквам. Благодаря ви, че го правите този подкаст. Представяш ли си, Петко? Имам Иска да ги правя по-често? Не. <рес> <рес> Категорично е, не. Павлов ще почака. Абсолютно. Но да, мерси, мерси за хубавите. Следващия хоро. коментар, ще го прочетеш ли ти? Ще, а, ще го коментирам. Добре, цитат, според мен, в скоро време ще видим изменения в зеленчука дивия чесън или Левурда. От около 5-6 години започна да се гледа за масова продукция, а иначе си расте свободно по горите. Вторият на мисли, нищо чудно, след 20-30 години дивата Левурда да се различава от тази по пазара. Ти ядеш ли Левурда, Петко? А и на село съм ял като дете. Левурда, не е нещо, което май си купувам. Ами аз я ми обичам, тя угу. е характерна за ранната пролет да, да, и да, много да. бързо отминава, всъщност тя основно се събира дива, но както отбелязва нашият конкретно зрител, защото коментарът е от YouTube и е от Омовалник. У, умивалник. Умивалник. Да. умивалник. Добре, умивалник. Странен. Това е във връзка с. с може е... би един подкаст, който правихме. С епизода ни за зелето. Да, да. А, да, дето зелето ще професионализира 18 000 Точно, така, да, че Огромна част от зеленчуците, които имат различни имена, всъщност всички са зеле. Зеле. Всичко, което е, е зеле, зеле хора. Да. <laughs> Та, а, наистина има право, че в последно време, заради голямото търсене, започна да се появява масово на пазарите китки с левурда, която се отглежда, хората са намерили начин да я гледат в дворовете си, а вероятно и в течение на времето си постепенно ще започнат да я адаптират. Нещо, което аз не знаех и всъщност беше, ми се наложи да проверя, е всъщност дивият чесън е ли всъщност предшественика на сегашния чесън, който гледаме? Все. И се оказа, че не е така. Всъщност те са наистина различни видове. Това, че го наричаме див чесън, не значи, че е неговия предшественик. И двата са представители на род Алиум, които са лукове, там е и чесъна. А, но чесънът, който познаваме, конвенционалният чесън, е, видимо се нарича Алиум сативум, докато левурдата се нарича Алиум урсинум. Хм, урсинум, Мечешки, а, лук, ме, да. мечешки лук би трябвало да е на латински, да, това да, нещо. Да, да, да. така че много възможно е, ако продължаваме да го отглеждаме и да му се наслаждаваме с, с такава любов, той има е малко по-различен вкус и аромат от нормалния чесън, аз го харесвам и много го ценя заедно в, вътре в зелената си салата, така че нищо чудно, ако го гледаме по-продължително време, наистина да достигнем до първите култивари на Левурда. Хм. Левурда, много ми харесва е, Левурда, да. Е, да, да слагайте си див Чесън в левурдата, приятели. Никола явно много ги цени тия неща, е но да. А, ами, супер, да, високо оценяваме наистина такив, такъв тип коментари. Освен комплименти, които приемаме добре, всякакъв тип такъв информация е много в духа всъщност на това, което ние се опитваме да правим в подкаста. И аз съм убеден, че вие, нашата аудитория. Uh, сте хора фундаментално не по-различни от, ще кажа, нас, от Никола. Uh, си вече умни и знаете неща, uh, така че пишете ни свободно всякакви интересни работи, пък ако искате директно да си говорите с нас, това може да се случи през нашия Discord сервер, За да получите достъп до дискорд сервера, може да станете наши спомоществователи в сайта patreon.com, наклонен черта ratio.bg, uh, там директно в живо време, Можем да си говорим за всичките тия интересни. На цената деща. на един дюнер. На цената на един дюнер, да. Месечно. Пет лева. Е, какви сте тия дюнери? Дава, те вече са по 10 лева. 5 лева и в малките населени места няма дюнери. Да, вече е вече, вече, така, да. Чек, че ме Да. А, с каквато сума прецените, приятели, вие правите този подкаст възможен. Разказвайте за нас, идвайте на наши живи събития, купете си книга от нас а, или каквото там прецените. Racio.bg е вашият адрес. А, може да лайкнете това видео, да се абонирате към YouTube канала. Това е готи начин да ни подкрепите. А, и така, Никола, ти си фантастично човешко същество, приятелю, и те обичам искрено. А, с всеки път, като записваме вечер, за мен е истинска, истинска привилегия и е, тук се тръгвам крилен. Всички слушатели. Тихо бе. А... А, какъв е смисъл да говориш за любов, ако няма кой да те чуе? Нали? Хубаво де. А, с две думи, благодаря ти, Никола, благодаря ти и на тебе, Жоро, който си отзад в апаратната. Благодарности на Явор Пачовски, който се грежи за аудиото на този подкаст. Това е, приятели. Благодаря ви и до следващия път. Чао!